Здравейте с поредната порция въпроси от нашата електронна поща, като Кольо Неделев поглежда доста напред в бъдещето и развитието на Формула 1 и пита какво ще се случи, ако и след 2022 година, когато в сила влезнат новите правила, 3-4 сезона, които следват отново 2-3 отбора са във водеща позиция и се борят за титлата, останалите са доста назад. Не е ли редно отново да бъдат променени правилата след това и да се търси появата на някакви нови отбори? Значи, това, което има като визия ръководството на Формула 1, като техническо развитие от една страна и като бизнес развитие от друга страна, е постепенно наистина изравняване на силите. И това, вероятно, след 2022 година постепенно ще започне да се случва. Да, 2022-3, може би, така още инерцията от последните десетилетия, от това, което дори в момента правят най-големите отбори с много по-големи ресурси в сравнение с по-малките, ще дава свой ефект, но след това постепенно идеята е с ограничаването на бюджетите, с ограничаването на компонентите, които могат да се развиват и то в посока, която е важна за цялата индустрия, силите да започнат да се изравняват, да започне в много по-голяма степен успеха да зависи от работата на самия отбор, от работата на пилотите, от това какво правят на самата писта в конкретното състезание. Така че всички промени, които бяха направени в последните месеци, в последните години, са насочени именно в тази посока. Мисля си, че наистина ще има пак корекции, ако отново има превъзходство на един или на два отбора, както наблюдаваме в последното десетилетие, но нека да видим в крайна сметка как ще проработи всичко, защото много хора наистина не смятат, че тази доминация на Мерцедес от последните години е добра за спорта и се търсят възможни варианти най-малко да се появят реални съперници и то повече от един отбор в най-най-близко бъдеще. И аз си мисля, че в най-малка степен целият комплекс от промени, и пак се връщам и на бюджетните ограничения, и на ограниченията, които бяха въведени, те са малко странни, но все пак съществуват. За тях подробно писахме и на сайта по отношение на изследванията при малките, при големите отбори. Идеята е ясна. Идеята е да се потърси някакво изравняване на силите. Окей, пак големите отбори с по-добрите идеи, с по-качествените инженери ще дърпат напред, но другите няма да са така далече, както в момента. И ако това не се случи, аз съм убеден, че ще има нови промени в правилата, че вероятно при голямата промяна, която предстои след тази, която ни очаква 2022 година, именно появата на новите задвижващи системи, пак ще има някакъв тип мерки, с които да се търси различна възможност за всички отбори да стигат до успеха. Интересно е какво точно ще измислят, но съм сигурен, че това, което в момента се случва, окей, Мерцедес вършат фантастична работа, отборът е невероятен, но в по-дългосрочен план ще се търси начин да стане по-интересно от гледна точка на изравняване на възможностите, на повече отбори, на допускане на грешки, ако щете, защото в момента практически отборите работят по такъв начин, че грешки никой не прави. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.